Братя и сестри, правя това видео, за да се обърна към вас, за да можем утре всички да сме заедно и силни срещу врага, срещу циганите, които явно си правят вече каквото си искат. Утре в 8 часа в град Асеновград се събира всички от София, агитки от Левски, ЦСКА, Локо Пловдив, Ботев, патриотични организации от цялата страна. Всички ще бъдем там, за да защитим и да настояем да бъдат изпълнени нашите изисквания. Защото на нас вече ни омръзна да търпим циганските своеволия, които не получават съответното наказание, както си е по закон. Първо, ние искаме да бъдат съборени всички незаконни постройки в гетто в Асеновград. И всички, участвали в този инцидент, да бъдат разследвани и да получат ефективни присъди, а не условни, защото, както вече знаем, те са били веднъж или няколко пъти вече осъждане. Извършителите на това деяние е ясно, че един от тях вече е подсъдим за известното дело за радикален ислям в Пазарджик. И точно за това проблема е голяма, защото още миналата година бях ви обяснил, че радикализират точно циганските махали, където намират плод за пропагандата си. Защото турците трудно се подават на такава пропаганда, тъй като техния ислям е доста различен от този, който проповядва ислямска държава. Един от подсъдимите, които са участвали в побоя над грибците, е подсъдим за проповядване на идеите на ислямска държава. Тези хора, а ние трябва да дадем едно показно на всички цигански тартори, във всички цигански махали в България, че толерирането на радикален ислям, който води до такива инциденти, ще води до народен гняв, който в последствие ще се постига разрушаването на всичките незаконни постройки, построени на в техните гета. Тоест да не си мислят, че безнаказано ще могат да се проповядва и радикален ислям. Да знаят, че следствието ще води последния начин. Проповядване на радикален ислям в махалите е равно на народен бунт, е равно на проблеми с българите, защото техният радикален ислям проповядва да правят проблеми на българите. Тези проблеми на българите ще водят до народен гняв, всенароден гняв и бунт, който ще довежда до принуждаването на властта за събарянето на всички незаконни постройки в тяхното гето. Искам да дам инструкции на утре на хората, които ще пристигнат в Асеновград, тъй като милиционерите, тези майкопродавци, тези ничари, отново са се събрали цяла България да защитават циганите в Асеновград и няма да допускат най-вероятно голяма част от хората, които са дошли там, за да окажат помощ на българите. Затова, когато ви спрат пред Асеновград, сигурно ще се образуват големи колони, където полицаите с КП-та ще преграждат пътя и няма да се допускат коли да влизат в Асеновград. Но тогава всички, аз надявам се и аз да бъда там, за да мога да се проведе тази организация, всички оставяме колите си на местата и тръгваме пеша за Асеновград. Асеновград е много малък град, така че от местото тук, на където са ни спряли, няма да ни се наложи да вървим дълго, да стигнем до място, където трябва да стигнем. Така че да покажем на милиционерите, които са едни майкопродавци, едни предатели, едни ничари, едни турски заптиета, които пак ще защитават циганите, ние да оставим колите си, защото те имат право да спират колите, но ако сме заедно на едно място, ще успеем да пробием блокадата и ще влезем пеша в града. Така че хората, които са тръгнали за Асеновград и бъдат спряни пред града, да не се отказват,
и да продължават да оставят колите си и да се събират на групи, за да влизат пеша в града. То на следващото място искам да обърна внимание на един национален предател, един доказан лъжец, манипулатор, човек, който обърна вота и предали вота за хората, които гласуваха за него. Това е господин Далавери Симеонов, който проповядва точно полицаите да не допускат на българите да помогнат на хората в Асеновград. Според него това било проблем само на Асеновград, а не на хора на цяла България. И трябва едва ли не да се реши от самите асеновградчани и хората, които идват от другите градове, едва ли не ще да създадат трайни проблеми, които да тлеят дълго време. Не господин Далавери Симеонов. Проблемите няма да тлеят. Те си тлеят от години. И те тлеят не по наша вина, защото отиваме да ние сме част от решението на този проблем, защото ние ще ви принудим вие да го решите. Вие сте вината за този проблем. Този проблем идва от ненаказуемостта на престъпленията, извършени от цигани, на толерирането на радикалния ислям, не разследването на радикалния ислям, който се проповядва вече в почти всички цигански махали в България, който се става с действието на държавата, която се затваря очите пред това, и още с тази стимулация на раждаемостта на циганите, които са превърнали децата си в банкомати. Това е причината, господин Далавери Симеонов, проблемите да тлеят, а не няма да започнат да тлеят и да се създадат от нас. Те си тлеят. Затова ние отиваме да ги решим и да ви принудим вие да ги решите. Защото ако вие не ги решите, ние ще ги решим. Има си начин. Затова господин Далавери Симеонов е един национален предател и смятаме утре като отидем да му окажем в очите. Надяваме се този продажник да е там, за да можем да му кажем в очите какъв национален предател и да го свиркаме, да го изгоним като мръсно куче, както изгонихме Бойко Борисов от Харманли миналата година. И на последно място, не на последно място, искам да спомена, че докато в момента става това нещо, в момента в парламента е одобрен нов заем за нови 200 милиона, който минава и така, докато цялото внимание на държавата е насочено в Асеновград, защото полицаите трябваше да са решили този проблем, а не той да съществува към този момент. Те са едни национални предатели. После искам да кажа, че аз не отивам в Асеновград като някои хора, които казаха това, за да помогна някои хора да се стиснат ръцете, да се стигна от разбирателство. Не, не искаме да се стиснем ръцете с хора, които утре, когато се тръгнем, ще продължат да правят абсолютно същото, което са правили досега. Ние ще им дадем урок. Затова настояваме и ще ви принудим по един или друг начин всички незаконни постройки в гетото на Асеновград да бъдат разрушени. И всички таратори в циганските махали в цяла България да са наясно с факта, че ако те допускат радикален ислям, който е причината за проблемите с нас, с българите, ще се достига до народен гняв, който ще принуждава на властта да събаря незаконните им постройки. Бойко Борисов е спечелил с огромно болшинство гласовете от циганската махала в Асеновград. Така че не очаквайте той сам да се заби нож и да се обърне срещу своите гласоподаватели, защото той е избран с цигански гласове. Тези избори, да ви кажа, циганите не гласуваха за ДПС. Тези избори циганите гласуваха за ГЕРБ. Абсолютно всички цигани гласуваха за ГЕРБ. Във всички цигански махали, тартурите бяха вербувани от ГЕРБ. Така че не можем да очакваме никаква подкрепа на националните предатели, като Валери Симеонов, който излъга хората. Трябва просто да си посипи главата с пепел и да се скри някъде, да изчезне и да не се показва повече, защото аз ако бях на него място, ще да ме е срам. Да живее България, утре, 8 часа, всички заедно и да им покажем, че те не могат да се правят каквото си искат в нашата родина и те предатели, които са във властта, не всичко зависи от тях, ами народа е единствения суверен. Народа решава, народа ще се събира и ще ви принуждава да правите каквото трябва, щом вие не си изпълнявате задълженията. Или ще ви свалим по един или друг начин.
Да живее България! Смърт за предателите! И утре, каквото Сабе покаже, да живее България!